Можеш безумно много. Съсредоточи се, бъди спокоен и мисли в игрите, но най-важното, наслаждавай се на всяка секунда. Искаме те на финал, дай ни го. Ти точно нямаш причина да не минеш успешно през всички препятствия. PS, и не само вътрешно, но изглеждаш много добре. Хубавец. Обич, Веси. Най-добрата приятелка от гимназията във Варна, която остана до мен през всички трудности до сега. И благодаря ви, хора. Мерси. Тя успя да събере толкова много мотивация в това, което беше написано за мен, че аз не можех да си кажа името. Аз буквално на всяка трета дума спирах, защото емоциите ми напираха. Нямам думи.